Тази седмица ти носи послание, изпълнено с предстоящи изненади. Но преди всичко сподели това видео с 5 свои контакти в WhatsApp, напиши в коментарите «Привличам» и натисни сърцето. Първо, има човек, който наистина държи на теб и мечтае да се върне в живота ти. Между вас сякаш се очертава обещаващо бъдеще. Този човек е готов да се промени заради теб, въпреки че в момента изглежда дистанциран. За да разбереш неговата самоличност, натисни бутона за споделяне в WhatsApp. Инициалите му са същите като тези на 4-тия човек, който се появява. Второ, неочаквана парична сума скоро може да дойде при теб и да ти помогне да осъществиш цел, която имаш от години. Бъди внимателен, защото някои хора около теб могат да изпитат завист към успеха ти. Запази дискретност. За да привлечеш тези изненади, взаимодействай 3 пъти през тази седмица. И ако все още четеш това, ето и 3-та изненада за теб. Въпреки всичко, запази спокойствие и действай разумно. Важно е да не желаеш зло на никого, защото всяко действие има последствия. Помни това и го носи сърцето си.